Здравейте, вие гледате Лице в лице. Първият ми гост е Лиляна Павлова, регионален министър. Здравейте, госпожо Павлова. Здравейте. Горещо лято и много горещи теми към вас, защото пътя към нашите кратки или по-дълги отпуски удоволствия минава през вашата работа. И така, и затова ще започнем едно по едно да ни кажете кога най-после ще стигаме до морето спокойно и бързо. Но преди да стигнем до по-магистралните терени, така да се каже, искам да разбера какво се случва по пътя Созопол-Приморско, който беше затворен от кмета Панайот Рейзи. Веднъж слага бариера, хората я махат. След това я бетонира, хората я махат. Преди мъничко чета, че чак Борисов се е намесил, за да се спаси шофьорския плаж. Да, ситуацията наистина беше така специфична, интересна, защото кмета реши да затвори този път. Това е панорамния път да. Край морето, който красивия е общински път, водещ наистина връзката с Созопол-Приморско и до курортите, част от курортите. Това, което мога да потвърдя, е, че лично министър-председателя се намеси и настоя след дълъг разговор с кмета на община Созопол, настоя тази бариера да бъде незабавно премахната и аз се надявам, че буквално в следващите часове тя ще бъде премахната. Този плаж е неохраняем, но както всеки плаж и до този плаж трябва да има осигурен достъп и възможност за всички желаещи да го ползват, независимо, че там няма чадъри и заведения. Може би много хора предпочитат именно това, че той е див, не, без заведения, без задължителните чадъри и свободен за ползване. Така че аз мисля, че всичко този проблем е приключен, така че след наместа на премиера. Ма трябва ли премиера да се намесва при всеки кмет, който решава да загради пътя на хората до плаж? Плаж традиционен за мнозина. Просто някаква логика има ли в това? В неговите правомощия ли да затваря пътище? Път е общински, но аргументите на кмета са, че той е в лошо състояние. Той със сигурност е в лошо състояние, но тук ние говорим все пак и за осигуряване възможност плажуващите да стигнат. Това е една много дълга плажна ивица. И аз мятам, че трябва да се намери баланса. Общината заяви готовност да предприеме мерки и да го ремонтира, за да го обезопаси, което не е на ангажимент. Това, което мога да потвърдя пък от името на държавата, като ангажименти на държавата. Говорих вече и с областния управител. Той има осигурено през министерството от събраните пари от концесии и найми средства да осигури за този плаж все пак да има и няколко спасители, въпреки че не охраняем. Всичко се случва, много има случаи на удавения на този плаж, така че ще осигуриме и няколко спасители, така както министър-председателя изрично пое ангажимент и съответно разпореди на мен и на областния управител да направим необходимото, така че тези мерки ще бъдат предприятия. Всички, които имат желание да се възползват от плажа Лепо, да могат да спокойно да стига до него. Добре, но само да повторим, пътя е общински, т.е. вие, вашето министерство, има ли ангажимент към този? Не, нямаме не. Ангажимент. Пътя е общински, той е преактуван, прехвърлен на общината, той е малък път и общината трябва да го стопанисва. Господар и стопанин на този път. Да, но господар и стопанин означава не да го затваря, а да го поддържа в състояние достъпно, за да могат гражданите да го ползват. И затова апелираме към кмета да предприеме действия, за да го обезопаси. Добре. И да допусне всички желаещи да се движат по него. Голям абсурд се получи. То, както казват възрастните хора, да се чудиш и да се маеш. Какво му штукна на този човек да слага бариери и бетонирани? Не знам, няма значение, минаваме към другите теми, които обаче вече са във вашия ресор и трябва да ни кажете. Тази мъка с пътуването до Гърция ще спре ли и не сте ли на 1 август, както сте обещали, вече човек ще може да се придвижва по-бързо? Строителството продължава много активно да се работи буквално денонощно, както работят в последните дни. Така че имаме уверение на строителите, че ще можем да пуснем движението още в петък вечерта. Това е добрата новина от днешния ден. Инженер Лазаров беше днес на инспекция и ми се обади лично да докладва, че работят, за да го пуснат за движение, за да можем да освободим трафика. Разбира се, ще останат малки довършителни работи за които трябва да се случат, но те могат да се случват и да се изпълняват по време вече на движението, така че цялото движение, целият трафик на този 15-километров участък от Сандански до Кулата и в участъка на контролно-пропусквателния път, този километър и половина, който допълнително ние направихме, изцяло ще бъде отворен в петък късно вечерта. В петък късно вечерта? Обещавате, така да се каже. Обещавам, а пък довършителните работи ще приключат до 20 ли на движение? Не, те няма да пречат. Те ще си го довършват, хората ще могат да пътуват. Самото асфалтиране,
самите ленти за движение, маркировка, мантинели, всичко ще бъде направено. Ще има допълнително, защото трябва от сегашния стария път, в момента трябва той там, където се движат сега колите, да се, вече да се качат на магистралата, да се довърши 700 метра от началото на пътя, допълнителни ограждения, но нищо, което засяга движение. Движението още петък вечерта, 31 юли, предсрочно ще бъде пуснато. Надявам се всъщност и строителите да спазят този ангажимент свой и така. Да, обаче тази част от агонията бих казал, защото наистина беше много тежко. Вие помните, година и половина там не се работеше в изминалата. 3 години 15 км ли бяха? 3 години, изминалата година и половина нула. В смисъл нула км, никакви багери, никакви машини, никаква работа. Той беше буквално почти замразен като обект. Ма имате ли обяснение, защо се случи? За 6-7 месеца ние го размразихме и отново го възстановихме. Защо и добър... се беше получило това? Наистина беше някакъв ад. 3 години, 15 км се строят, като че ли не знам какво. Ими, очевидно не са се могли да се разберат тогавашното ръководство на агенцията с изпълнителя, който наистина е много труден изпълнител, гръцката фирма Актор, но важното е, че успяхме, довършихме го и го пускаме буквално след дни. Добре, сега пътя към българското Черноморие. Кажете, този участък, пътния възел Белокопитово на магистрала Хемус, мисля, че има един нов срок, нали? Трябваше малко по-рано. Сега последно кога ще го пуснете? В принцип, ангажимента беше да го пуснем до средата на месец август, но това е също една добра новина от днешния ден. Следващата седмица ще го пуснем и него. Изцяло завършен има магистралния участък, който е участък от Чумен Белокопитово, плюс големия пътен възел на Белокопитово, който вече ще облегчи трафика и движението да няма тази тапа, тези големи инцидентни пътни, които се случваха на това кръстовището, което е в посока София, посока Русе, Варна и Шумен, което създаваше конфликти, така че още в началото на следващата седмица и този участък ще бъде завършен. 10 август? Не, аз говоря в началото на следващата седмица. Най-късно до 4 август този участък също ще бъде пуснат в движение. Изцяло запълно завършен. Добре. Което означава, че от, може би трябва да кажем, че извън тези два, бих казала, най-важни участъка за летния сезон, вие знаете, направихме ремонт на 45 км от Тракия. И спряхме сега за летния сезон, които и още 5 км остават от участъка от Тракия на София Пловдив направлението да бъдат довършени като ремонти. Кога? От старата магистрала. Те 45 км са готови и пуснати в движение. Остават само два виадукта от тях. Всички други виадукти бяха пуснати, както бяхме поели ангажимент. Виадуктите кога ще бъдат? Виадуктите са до края на годината, но цялото трасе София Пловдив е изцяло пуснато за движение извън тези два виадукта по 400 метра. Но това, което исках да кажа, че освен пускането на Шумен Белокопитово, участъка от магистрала Хемус Шумен Варна също ще бъде ремонтиран. Ремонтите ще започнат на 1 август след приключване на активния сезон. На 1 август? Извинявайте, на 1 септември. За да може от 1 август до 1 септември всички плажуващи и всички искащи да пътуват към морето, а там също сериозен трафик има към нашето Черноморско северно крайбрежие, да бъде спокойни от 1 септември да направим и тези участъци, които също са в много лошо състояние и по това направление. За да спрем за Тракия да говорим, разбрах от ваша гледна точка, а тези задръствания на изхода, които стават и човек с часове не може да излезе от София, за да стигне за пътя за морето. Само да кажем, те съвпаднаха ремонтите в Столична община, които се ремонтира Цариградско, съвпаднаха, няма те как. Те са изцяло ремонти на, да, на общината. Да, така е, но сега е времето за ремонт и трябва малко търпение да проявят. Голямо чакане. Цяла София нормално ремонтира се, но лятото е сезона на ремонтите, няма как, нормално е. Самата магистрала вече няма ремонт извън два виадукта, никъде в Столична. Тапата става на изхода на София, където е километрична опашката. Имаше и една тапа миналата седмица, но тя беше поради тежка катастрофа, която се беше образувала за няколко часа, но случва се и тези неща. За съжаление, сега ремонтираните участъци са много хубави, много приятни за пътуване. Вие видяхте новата технология, която въведохме извън ремонтите. Така наречените шумяща маркировка, когато, за да може да не, при заспиване на водачите да ограничиме ПТП-тата и това, което се случва, и катастрофи. Но пък виждаме изкушението на бързите скорости и апелирам наистина всички да спазват правилника за движение, защото и ремонтираните участъци създават предпоставка за желание за пътуване. Има един път, обаче, не мога да не ви попитам за него. Пътя на труповете го наричам аз. Пътя убиец Бяла Русе. Там нещо може ли да се направи, защото страшно много хора си отидоха на този път? Да, за съжаление, всяка седмица, да не кажа всеки ден, има пътни произшествия там. Много жертви взима участъка при Бяла. Така както бяхме в Русе миналата седмица и министър-председателя
потвърди пред русенци, мога да го потвърдя и днес, че ще се осигури финансиране и започваме работа и по това много важно направление. Кога? Русе Велико Търново. Всъщност вече процедурата за избор на проектант на това трасе е в ход и се надявам, че още септември месец започваме проектирането. Ако няма обжалване на процедурата, имаме 11 кандидати, които имат желание да правят това проектиране. Ние сме предложили 6 варианта на трасе, между които проектантите трябва да правят, да изберат, да направят всички проучвания и проекти, за да можем да изберем. Срокът на тези проектанти ще бъде около 9 месеца, 270 дни, с всички проучвания, с всички варианти на проекта и на преминаване. То трябва да мине обществено. Ще стане по-безопасен пътя. Добре, да потвърди още веднъж, ние проектираме магистрален габарит, магистрален участък Русе Велико Търново, 103 км. Индикативната стойност е 250 милиона евро, защото участъка е тежък, има тунели, има виадукти много на брой, много на брой съоръжения и пътни възли, така че това е един много сложен участък, но аз се надявам, че ние през 2017 година ще можем да започнем строителството. Той ще е разделен на лотове, както стандартно го правим, и разбира се, приоритетно ще почнем с участъка Русе-Бяла, който е най-критичният, с най-много тежки происшествия и най-много жертви. Отговорът ви е да на въпроса ми, ще стане ли безопасен, нали да, така? Да, категорично да. Защото когато това имаме магистрала, когато имаме безконфликтно движение, когато нямаме двупосочно движение в една лента и разминаване на автомобили, е много по-безопасно. Откакто пуснахме магистрала Тракия в пълнота, откакто новия участък, който е изцяло завършен, там пътно-транспортни произшествия нямаме с такъв интензитет. Имаме, бих казала, 10 пъти намаляване на изобщо пътно-транспортните произшествия, което означава, че това е посоката и пътя, към който вървим. Магистрален пръстен, завършване на магистралния пръстен, там да качим и тежкотоварния трафик, така облегчаваме и по-малките пътища, по които се движим. Втори, трети клас, които са и на в по-лошо състояние, разбира се. Преодоляхме виртуално, така да се каже, магистралите до морето и кацваме на българското Черноморие, госпожо Павлова. И там какво ни заварва? Едни плажове, които се дават на концесия от вашето министерство, с едни чадъри и шезлонги, които според мен са на конкурентни европейски цени, мисля, че водим. Няма според мен... Пътувала съм и знам, че толкова скъпи шезлонги и чадъри никъде няма. На повечето места човек, като си вземе хотел, му се полагат безплатни шезлонги и чадъри. Тук не стига, че не са безплатни, но са и на безбожни цени. Излизат два шезлонга с един чадър около 50 лева много често. Може ли нещо да се направи, защото това намалява и вкуса от удоволствието, а и бягат хората? Ситуацията наистина е сложна с българското Черноморие по много причини. Нека да уточним, съгласно и картите и актовете за изключителна държавна собственост, каквато са плажовете, са 209. 95 от тях са неохраняеми или частично охраняеми и частично отдадени. 114 се стопанисват от концесионери или от наематели, ако няма концесионери. Те 99 от тях са отговорност на Регионалното министерство, 21 от тях са отговорност на областни управители, тъй като преди режима позволяваше областните управители да го стопанисват. Приемете, че питам за вашата отговорност. Не, няма, аз мога да отговоря за всички. Добре, ние направихме проверка на абсолютно всички плажове. Имаме обобщена информация, тя беше представена и качена и на нашия сайт. По отношение първо на това, на плажовете, дали имаме равностойно 50 на 50 свободна част с платена част. Имаме ли обичайно? В по-голямата част от случаите имаме, за съжаление. Ние имаме места, на които това не се прави и съответно ние сме издали своите констативни протоколи и препоръки. Ако не бъдат спазени, почваме санкции. Ако имаме систематично неспазване, ще вървим към прекратяване на договори. Втори проблем – преместваемите обекти. Масово концесионери и наематели нарушават броя на преместваемите обекти, както имате и площа, на която ги разполагат. Имате предвид баракти, ресторанчета, кафенета. И знаете ли, това да, имате предвид, хитринките, подпред? Които бих казала, правят, особено масово на Слънчев бряг, на Влас, Несебър, те имат, да кажем, преместваем обект 10 квадрата, грубо казано. Те започват да си поставят абсолютно незаконно маси, чадъри, шезлонги, шатри по плажа, абсолютно забранено и всякакви други атракциони. Това е масовия случай, много са установените пропуски и отново констативни протоколи, глоби, плащат си глобите, не ги махат, много е сериозен казус, но ние тази година ще бъдем безкомпромисни и в края на сезона, така както повелява закона, имаме това право, ще предложим прекратяване на тези, които има. Следващия проблем, проблемът е с недостиг на спасители и не навсякъде медицински пунктове оборудвани с... издали сме предписания, тези проверки ги правим ние концедент, понеже е Министерски съвет, Министерството има свой ангажимент по геодезическо заснемане и другите проверки, РЗИ съвместно с морска администрация, издали сме предписания, препоръки. Кажете обаче за цената, защото на мен преместваемите обекти
По-малко не ви пречат. Ами по-малко ми пречат, отколкото скъпия шезлонг. Сега също, за да сме максимално, проверихме и това. Само искам да направя една оговорка. С държавата това, което изисква от концесионери и наематели, е да си плащат таксата, която такса те по своя финансов план трябва да избият най-вече от заведенията и преместваемите обекти. Ние не задължаваме наематели или концесионери да поставят чадъри, шезлонги и съответно имат право да не събират такса за тях. Имат право обаче да събират и оттам идва всъщност големия проблем, че те имат абсолютно неравнопоставено ценообразуване. На нашия сайт, за да сме коректни, сме публикували цялата информация, с която разполагаме за всеки един плаж, колко струва шезлонга, колко струва чадъра. Вариацията е от 2 лева до 28 до 35 лева. Такъв е наистина широк спектър и диапазона на цените. За всеки плащ това може да бъде видяно, но аз още веднъж апелирам наистина и към всички тези концесионери и наематели. Имат право, могат да намалят тези цени, могат да освободят, защото виждаме какво се случва. Това гони хората просто, когато можеш за същата цена на хотела да си безплатно на плажа в друга страна. Това гони хората. Според мен това е много важен въпрос. И ако имате други механизми да повлияете, не знам, не от ваши законово можем само да препоръчаме, не можем да ги задължим. Поне към момента е такъв закон. Финал на разговора обаче. Само кажете със строителството по дюните какво става. Продължава ли тихомълком някой да си строи и да си получава разрешително? Не, тук мога да заявя, вие знаете нашата категорична позиция. Ние протестирахме пред прокуратурата, тя потвърди нашия протест и вече отменихме и 4-те разрешения за строеж, издадени от община Царево за къмпинг Юг. А това, което мога предварително да съобщя, в утрешния ден предстои да отменим още 4 разрешения за строеж. Къде? Които протестирахме пред прокуратурата за Корал, които са на къмпинг Корал и по протежение на плажната ивица. Протестирани са 15, 4 вече са потвърдени. Утре отменяме 4 на Корал и поетапно се надявам да отменим и всички останали. Така че това, мисля, че с това ще затвориме поне на тези изключително важни, бих казала, обекти по Черноморието. И Корал, и Юг да се застроява от тук нататък. Имах много въпроси за санирането, защото това е важна тема и още един куп. Ако ми позволите секунда, санирането работи. Има предвидени средства и за строителство, и за строителен надзор. Спекулации, които излезнаха по медиите. Острително да камене, че нямате пари за надзор. Некоректни, ние сме апелирали към тях, те също ще си го опровергават, ме увериха. Има осигурено финансиране, искам да успокоя всички, могат да кандидатстват и да участват в санирането. Първата сграда ще е готова и на 20 август ще покажем и добрите примери. Добре, и наесен ще продължим този разговор.